Ръководството на Боте покани ветераните на клуба на среща утре. Повод за нея е обсъждането на проявите, с които ще се отбележи вековният юбилей на клуба. От Врачанския тим написаха на страницата си във Facebook: Цитирам, в сряда 13 януари от 16 часа каним на среща всички ветерани на клуба, които имат желание да участват в организацията на вековния юбилей на Боте Срещата ще се проведе на стадион Христо Ботев, а от клуба допълват, че е предвидена такава и с феновете на отбора, която ще се проведе другата седмица.